подплатени материално, с идеята да бъде закрита, затрита България от енергийната карта на Европа. Това е нещо, с което ние категорично не сме съгласни. Казах го миналия път, когато бяхме тук, казвам го и сега. И го и показах, апропо. Ние няма да мръднем една крачка назад. Ние няма да мръднем една крачка назад. Ние ще се борим за себе си, ще се борим за децата си, ще се борим за България. Каза се днеска от много хора, това, което правят вътре в момента и с което се занимават вече 2 часа, с нещо толкова просто, да натиснат едно копче, с което копче да дадат една временна глътка въздух на мини Марица изток, на комплекса Марица изток и на целия български народ, отлагайки либерализацията на енергийните цени, е нещо, което им отне 2 часа за натискане на едно копче. Кой знае какви глупости си приказват вътре и какви приказки си разменят, но те са други хора. Те не са като нас. Те са различни от нас. Ние за тях сме хората, които трябва да им изкараме парите, да им напълним гушите. Не на всички, разбира се, там има почтени хора, но те, които са отгоре, са една специална порода. Една специална порода хора, които само след няколко дни ще тръгнат между вас и ще поискат от вас отново да им дадете властта. Внимавайте и ги слушайте. Системата е така подредена, че това нещо трябва да стане. Но ги питайте. Аз имам към тях няколко обикновени въпроси, дори той е само един. Моя въпрос е само един. Ти ще махнеш ли зелената сделка? Един единствен въпрос. Други нямам. Защото всичко, което ни се случва, идва оттам и нашето бъдеще е там. Хубавия шанс е, че в момента има европейски и национални избори, защото когато на националните избори почнеш да им говориш за зелената сделка, те викат, ма тя идва от Брюксел. Аз нямам нищо общо. Имаш. Още как имаш. Но сега пък има и европейски избори, на които тази тема е на дневен ред. Аз ще чакам деня, казал съм го не веднъж, ще го кажа още веднъж, ясно и на глас. Ще чакам деня на Нюрнбергския процес срещу зеленизма. Така както на времето беше осъден национал-социализма, така трябва да бъде осъден и зеленизма, който съсипа Европа, който направи така, че в Европа вече няма промишленост, в Европа земеделските производители са по улиците, защото нямат изход, в Европа се закрива и транспорт и могат да продължат така далеч напред. Така че аз с това ще свърша. Долу зеленизма, долу зелената мафия, долу зелената сделка. Ние ще победим.